Славно, по срам и по блясък, ти си с кръста равно. Под теб ние видяхме, уви, да висят много скъпи жертви и да се тресят. И вятърът южни с тях да си играе, и тиранът весел с тях да се ругае. О, безсило славно, теб те освети смъртта на героите, свещено си ти. Ти белег си страшен и знак за свобода, за коя под тебе гинеше народа. И лъвът, и храбри, и смъртта до днес под тебе безсило правеше ни чест. Защото подлецът, шпионът, мръсникът в ония дни мрачни, що робство се викат, умираха мирни на своето легло, с продадена съвест, с позор на чело. И смъртта на тебе, о безсилко свята, бе не срам, а слава нова на земята. И връх, откъдето виждаше духът към безсмъртието по прекия път. Такъв беше човекът, познат под имената дяконът Васил Левски, апостолът, който бе изпратен на чело с цял рой проповедници и мъченици на свободата, да разклати масите, да предизвика събитията, да създаде бъдещето. Един мъничък хус, който не стана гигант, защото нямаше простор къде да се развърти, и който в Юдея би бил разпнат, в средните векове би бил жив и изгорен, както в 19-я биде обесен. 3 мъчила, 3 символа: разпятие, Торквемадов огън, безсило.